Кой уби Луканов? Русов срещу Ботев. Украинецът Александър Русов, оправдан за убийството на Андрей Луканов, написа книга със скандалното заглавие «Аз убих Луканов». Той твърди, че дори близките на Луканов знаят, че е невинен. В книгата си Русов разказва за всичко, което е преживял в България от залавянето му през 2000-та година, за съдебния процес и годините, прекарани с доживотна присъда в затвора. Единственото вярно в нея е заглавието. Смята обаче за книгата Ботьо Ботев дълги години ръководил един от най-важните сектори на националната полиция, отдела за тежки престъпления срещу личността. Работил и по разследването на убийството на бившия премиер Андрей Луканов. Кой уби Луканов? Русов срещу Ботев. Добре дошли. Заглавието очевидно трябва да бъде сващано иронично. Явно е, че ти твърдиш, че не си убиеца на Луканов. Кой тогава е убиеца? Вие сте мен питате така? Тебе, да. Честно казано, не знам кой е убиец, но мога да предполагам по същия начин, че Ботьо помагач, че да. той е поръчал убийството на Луканов. Нямам доказателства, нямам факти, но мога това да кажа. Своето мнение. Да. Това не е клевета. Това е моето мнение. Клевета, ако аз ще заявя, да, това сигурно знам и така нататък. Ти, между другото, в книгата доста подробно описваш тази конспирация. Да, защото имам за основата цялото следствено дело, съдебното дело. Да, но там освен следственото... Не ми налагаше много да мисля, просто вземал и преписвал всичко, което е в делото. Да, но има една паралелна линия, която е линия на фикцията, на измислицата, така да се каже, на белетристиката. Да, разбира се. И в тази линия... От посоката на писател, така е. Да, от посоката на писател. Аз леко се притесних, защото ти вкарваш в една конспирация Ботьо Ботев и той е помагача на реалния убиец. Това не е ли опасно? Какво казват адвокатите? Как да казват адвокатите? Той е измислен герой, разбираш ли? Аз не мога да кажа Ботьо убиец. То, от една страна, аз мога да предполагам. Аз мога от себе си да предполагам и по тази причина не мога да заявя. Но мога да напиша като художествен роман в смисъл такъв. И той е герой на този художествен роман. Герой, да, е художествен. Той е художествен герой. Разбираш, той не е истински. Това е малко обаче извън мярката на литературата. Може би това е новия стил на литературата. Новия стил е, който отваряме. Свободно казано. Кой е редактор на книгата, между другото? В книгата е написано кой е редактор. Каква разлика? Има ли значение кой е редактор? Има, разбира се, защото един опитен литератор, писател би ти препоръчал да си внимателен. Тук, между другото, няма редактор. Има само художник на корицата. Тя да видя отзад, тази редактор е Юрукова. Тя е и коректор. Не, въвеждането на известни персонажи в ролята на герои с такава зловеща роля, при това е малко... Марковски, какво каза този твой адвокат? Ние сега не можем да решаваме юридическите въпроси за това, че аз написах. Марковски казал, че това и художествен герой е нормално. Как се чувства художествения герой, сега да попитаме? След като е опрекнат в такава... Аз се заявих от начало, че нямах никакво желание да среща срещу него, защото аз ви благодаря, че се... Това е под моето достоинство да стоя до него. Аз приемам изявите му. Въобще не искам да коментирам книгата. Чети ли е? Не съм я чул и нямам никакво желание да я чета. Аз не чета глупости. А откъде знаеш тогава, че само заглавието е истинско? Не проявявам никакъв интерес. И ще ви кажа защо. Бих казал, че изявите му, не книгата, може би повода е книгата, за мен са подигравка срещу държавността на България и съдебната ни система. И когато говорим и за книгата, бих казал само едно. Единственото, може би, истинско в тая книга е заглавието й. А защо подигравка с държавността? Той все пак Русов е оправдан на всички инстанции. Защото първо това, което се пише в книгата, не отговаря ни на нота на някаква истина. Не съм е чел, но аз знам от изявите му какво е и какво може да пише. Истината винаги е една.
тя не може да бъде двояка. Художествен Това, което разказ, самия книгата отговаря на пълната истина. И всичко това, което той ми отвличал и карал в кораба. Аз сега с този човек бях в кораба. Той сега седи на мен. Вие сте ми направихте изненада, разбираш ли? Аз съм организатора, мога като литературен Разбираш ли за какво става дума? всичко да Чакай говоря. сега, нали действителност не беше ли на кораба? Той беше на кораба, той ме откарал. Той направил, разбираш ли? Той направил престъпление, но той не е съден за това престъпление. И не мога да кажа, Ботю, ти престъпник. Не мога да кажа, защото не е съден, разбираш ли? А той направил това нещо. Той карал... той отвличах не само мен, той отвличах и Проценко. Всичко е писан в книгата. Аз бих Всичко е истина, пълна поставил истина, разбираш ли? неговите- Човек ми в каюта казал, не си убиец, знаем, но докато расти на кораб, значи ти си убиец. Разбираш ли за какво става дума? Този човек, погледни, аз се знаеш за какво се страхувал? Страхувал по-бързо да напиша книга, той да я прочете, за да не умре, защото се притеснявал, че той е възрастен, че може да почине, Той не е разбираш? толкова възрастен. Но по принцип, той пушеше 3 кутии цигари на ден, разбираш? Сега, неговите И ти пледуари... искаш да е... Докато Аз искам да... Аз казвам... Неговите Просто пледуари искам да прочета, достатъчно ги слушахме. Къде ги си? Сега, с изявите колко има ние сме по всяка една достатъчно слушахме телевизия. и твоите Сега, изяви, които аз всеки имам предаваш, един лъжа. въпрос към него, Отина който лъжа, го човек. поставя. Сашо, само да чуем Добре. въпрос. Един въпрос имам, който го поставят винаги не само към него. Как се попадна на него, че той е убиец? Аз описвам книгата това нещо. Не, аз питам... Дам своята Нека предположение. дай на зрителите този отговор. Защо смяташ... Как се попадна на него, за да бъде обвинен в убийството на Луканов? Този въпрос се задава не само към него, към доста от съучастниците в тази цялата история. Аз знам, че той няма отговор на този въпрос. И ще говорим фантасмагория. Аз този отговор давам в имам своята книга. процесуален Трябва да отговор. прочетеш. Какъв е този професионален отговор? И той се състои в някои неща. Неговият приятел Кичатов, който многократно заявява историята каква е и що е, в процесуална форма по време на цялото разследване, описва цялата история, как е подвключен в убийството. И тук има един интересен протокол, който е Кичатов разпитан пред съдия 2 години след това. Можете да го погледнете. Да. Кажи ги накратко. Пред съдия, който това обяснява неговото участие, Този как е протокол, привлечен. Покрит с как, кръвта, що като на и книгата така от нататък. Кичатов, който Момент, пребиваха, аз разбираш ли? говоря за процесуален Да, за протокол процесуален. пред съдия, присъствието на неговия адвокат. Добре, защо И съда така. не вземе предвид тези неща, бе, Ботю? Аз говоря факти. И когато говоря неща, те почиват на една достоверност. Второ, На една лъжа. неговият приятел Проценко, верен ли е този протокол, в който ти си е подписал? Той е подпис твой ли е? Но ако е старина... Твой ли е този подпис? Ако Тая старина очна ставка между Проценко и тебе какво? съществува ли е? Разбира се. Ами Проценко описва твоето участие в цялата дейност по отношение привличането ти за А Луканов защо той това и прави? как е дал Защо парите това ти. правил? Че Ето искахте да протокол убиете за разпит. детето на Проценка, бе. Друго. Вие сте нямате срам. Ботев, ти нямаш срам, Знаете разбираш ли, че Ти един безсъвестен човек, разбираш ли? Проценко е разпитан по отношение на твоето участие преди идването му в България. И той запознах с теб и с Янев в Русия, в Москва, в затвора. И това се По подписва в съдебна книгата. поръчка е разпитан Да, Проценко да. в Москва, без да е бил тук, което описва неговата дейност. Да, но в Ботев участие. Ботев беше там и режисирал Ботев този Ботев разпит. не е бил Той е там. бил там и Проценка в съда признава всичко в книга написал от протоколите. Той признава и казва, аз се запознах там в Москва с Ботев и с Янев. Той при Лова Ракунова казва Ботев същото. да фигурира някъде. Разбираш ли? Този човек затинал в лъжата такава от степен, че Руската просто... федерация, от главната федерация, провежда разпит на руски език. Изключваме ли вероятността да е упражнен натиск върху тези хора? Проценка разказва, че беше пребиван там в русийския затвор. Хора умираха от туберкулоз, от болестите. Той там нямаше право, разбираш. Ама- Той каза, запознах с Ботев с Янев в Москва. Защо са били толкова заинтересовани руските служби и руските... Аз предполагам, че Ботев Следствие- покрива истинския убиец. Има някакъв човек, защото има труп. Зачитам Ако много има неща. труп, значи има убиец, разбираш ли? Аз Да не говорим слушам. с фактите. О, с фактите. Какви Кого? факти? 2 години, Какви фактите? 2 години Твоите фактите... пред разпита на Кичатов пред съдия, когато влезе в НПК-то разпита пред съдия, той потвърждава всички показания
към момента дава ни пред следствието. Да, И разказва в този протокол пред съдия неговата роля каква е. Добре, ама сега все пак да повторя един въпрос. Аз знаеш, ще стане такава полемика. Нищо няма да стане. Съвсем кротко върви и аз ви поздравявам, че вие независимо от драматичните, то не е разногласие, ми перипети и съдбовни, в случая с Русов, имате кораж да седнете един до друг, защото много други хора за никакви работи избягват да се срещат. Дай да кажа няколко думи. Само да го питам, защо обаче това всичкото не беше взето предвид от съда? Те е една дълга сага. Най-кратко, ти си мисъл. Което няма прецедент в световната история, казвам. По едни и същи доказателства, при 5 души обвиняеми, първата инстанция, която е разпитала всеки един, дали има някакво участие в делото, но е влязъл по някакъв повод. А втората инстанция, тя трактова и оборва доказателствата, единствено само доказателства, които са в същото това дело. Нищо друго не е предявено и представено. Сега, какви са мотивите? Какво е съдържанието? Това е другия въпрос. Аз споменах и казах. По този начин малко се знае, че в тая прословута, за която говорят къща на ужас, където никой не е пипнат с пръст, бяха разкрити 4. Ти нямаш съвест да говориш, как не пипа с пръст? Ленев беше раздрабени пръстите. Това беше на Кудев. Страсбург доказал това нещо. Какво говориш глупости, Ботев? Вие сте го убиваха момчета, разбираш ли? Още малко човека ръцете ще му отрежат, разбираш ли? Ампутация ще направи. Наказателно ти голям лъжец, разбираш ли? По нашето наказателно право, ако това е така, както казваш ти, до сега аз трябваше да бъда подсъдим. И съм заявявал многократно, навсякъде. Ако това, което е ставало в тая къща, Ботев е виновен. Ботев е отговарял за всичко. Да бъда подведен под отговорност и да се разследва. Добре, да оставим къщата на ужасите. Разбираш, това трябва да прави прокуратура. Защо? Гарван на Гарван, ако ни изважда. Защо все пак, ако речеме, че това е една конструкция, защо една конспирация, защо са се справили на тебе? Защо са се справили на тебе? За тази цялата работа стои някакъв смисъл, разбираш ли? И да, има нещо. Какъв е той? Защото книгата ти не дава отговор. Не дава отговор, но дава предположение, разбираш ли? Аз предполагам, че те покриват някакъв убийц. Предполагам, че стои много другата версия, която беше за някакви хора, които беше изводна смърт на Луканов. Разбираш ли? Те прикриват убийц, разбираш ли? Не изключвам. Ботев в предишното интервю там вика, беше там убит Иван Кудев, там беше поръчан от Карамански. А този човек с Карамански бяха заедно в хотел Севастопол, по улица Раковски. Разбираш, аз също не бил свидетел, но имам информация от определените източници. Той заедно с него работиха, заедно имаха казиното, делиха пари. Ако Карамански поръча убийството на Иван Кудев, значи и той е замесен това убийство. Може би те двамата поръчаха убийство. А може би Ботев казал, слушай, Иво, т.е. на Карамански, дай да убием, дай да убием, Иван Кудев. Може би той направил поръчката. Аз четал специални разузнавателни средства, което беше на разпит Майче Шевчук. Знаеш, кое имам мнението? Че пред него беше направена бесилката и лежеше автомат. Той вика, обесте ме, не знам нищо. След това малко каза, добре, разстреляйте ме. Разбираш ли за какво става дума? Мислих, в този момент, когато четах специално разузнавателни средства, мислих, че неговите пръсти затиснати менгамето. Разбираш ли? Чакай сега. Разбери правилно за какво става дума. Този човек така компрометиран отличен Русов. Чакай сега. Ленев беше пребит. Може би на него Сокол ще има кръв. Защо те въвличат в тази конспирация? Защо? Те въвличат тебе. Защо те взимат от някъде и те вкарват? Добре, давам обяснение. В книгата опитвам да дам това обяснение. Аз изобщо ще кажем, като често казват във филмите американските, аз се казах в ненужното място и в ненужното време. Разбираш? Кичатов не го познавал преди, разбираш? Ти си нещо като... Кичатов знаеше име Русов от процентка. Те може би там правиха някакъв бизнес, разбираш ли? И той познаеше моите име. И кога
избиваха, утрепаха. Кичатов беше избиван, утрепан, изтезаван, друсан. Разбираш ли, той може би, той на тяхната режисура опитвал да намери някакво име, кажат, дай да измисли. Те ми казаха също, Сашо, кажи, дай. Те ми казаха, знаеш колко Красимир Николов ми каза? Той ми каза, мълчи малко, бе. Значи, аз достатъчно те слушаш. Чакай беше и слушаш, дай на зрители да кажа. Ти затинал във лъжа, разбираш ли, човек? Си ще смееш да се покава усмивка. Само без квалификации, факти. Ти също ми направил изненада, че да поканил този човек, който не е престъпник, разбираш ли? Защото не е съден. Аз мисля, че без квалификации може да бъдем по-убедителни. Аз не го наричам престъпник, аз казвам, че той не... Ти смяташ, че си нещо... Има такива случаи, като Ли Освалд, примерно, или някой. Взимат някакъв човек, подготвят една конспирация около него и го... Те правиха режисура, разбираш, аз в книга опитам да дам цял поглед, да слагам цял поглед за виждам, прочетах я внимателно. Излиза, че и руските служби имат участие в тази режисура. Аз ги взех също като художествени персонали, разбираш ли? А може би... Защото намесваш там... А може би има и някаква истина в това нещо, разбираш ли? Аз нямам доказателства. Нямаш доказателства. Да. Въпросите. Защото този, който ще има доказателства, ще бързо къде следваше и кой курс беше неговата приятелка, при която живееше той нелегално? Кой курс беше? И защо след задържането, когато се оповести в пресата задържането на Кичатов, за един ден ти живееш нелегално при нея в студентския град с прозвището и псевдонима Иван, а не със своето собствено име. Добре, какъв е въпрос? И защо за един ден се събра багажа? Кой? Той и замина вечерта с влака и приятелката му, която беше трети курс студентка в България и до сега не се върна да завърши. Това е първият въпрос. Вторият въпрос. След като руските служби... Защото пътувайте, разбираш ли, пътувайте тези неща, които ти направил, тя до ден днешен болна, разбираш ли? Тя не може да... Аз питам, ти ме отговаряш с един факт. Разбираш ли? А защо според тебе? Защото след задържането на Кичатов за него беше ясно, че е станал провал по веригата и той се измъкна и избяга от България. Пълни глупости. Вторият момент. То е доказано. Аз не избягал в България. Аз бях свободен гражданин, който мог да заминава. Разбираш, аз тогава заминах от България. Имал документи, че мога в България ще пребивам. Вторият момент. 2 месеца. Руските служби задържаха Проценко. Защо той минава в нелегалност в Украйна и се подвизаваше в някакви вили? Или не е верно? Проценко минава в нелегалност? Да, ти, за тебе става дума. Аз минавам в нелегалност? Аз живеех в своя апартамент. Аз живеех в своя апартамент. Ама не живееше там. Добре, значи тук нещата, дай да сложим на везните. Добре. Според него, ти си един от убийците. Или най-малко... Не. Според тебе. Според тебе, той е един от организаторите. Но всъщност, кой убил Луканов, в крайна сметка? Не знам. Ти казваш, че, ако се цитира ви правилно, че и семейството на Луканов знаят, че си невинен. Знаят, разбира се, знаят, че съм невинен. Как са го научили? Аз гледах техните интервю, четал пресата и просто имам виждането, че те убедени, че аз не виновен. Но не са ти казали на това. Те не ми се казаха. Това е едно убеждение само. Да, това е убеждението. Аз не говоря с тях за това нещо. Значи тази книга може да ти създаде доста ядови. Защо я написа всъщност? Какво? Ти си вярваш човек. Да. Убеден съм. Искаш да кажеш, че аз правя грях, като пиша тази книга? Не, грях не правиш, но поемаш рискове. Аз поемам винаги рискове, разбираш ли? Това, което аз преживях, какво ще мога да поема риск? Разбираш ли? Че да ден днешен, разбираш ли, съпругата ми не е с цялото да се оздравя, разбираш ли? Аз искам да събера пари за това нещо. Искаш да събера, да, вече разговарях. Върви ли добре книгата? Купуват хора, да, харесва. И много имам отзиви, казаха много интересна, много хубаво, разбираш ли? А за Ботев искал да ти кажа, свали сега ризата пред цялата България, да погледнем твоите сесирици, които аз видих в каютата, която ми превозвал. Да погледнем. Не искам да слушам. Дай бе да слагаш сега ризата. Защото според неговите съждения, аз трябва да бъда фантомас, да влеза в Украйна, да го отвлека, да го прекарам през 3 граници,
Но... Ти ще вземеш ли някакви... Ще го съдиш ли? Някакви мерки? Ще го съдиш ли? За какво? И как за какво? Той те нарича убиец на Луканов. Организатор всъщност. Произведение. Аз не обръщам внимание на подобни глупости. Благородство е все пак. Ти запази ли отношението? Има съществени неща, на които аз съм казвал много пъти. Добре. Аз водих нещата в Копривщица, аз съм виновен. Нося отговорност за това, съдете ме. Има и нещо друго. Ако това, което говори той и това, което казвам аз, нека нося също отговорност за това, което е. Тоест, аз поемам всяка отговорност, защото всичко се доказва много лесно. Много лесно. Както видяхме, не се доказва много лесно. Тоест, насилията, които се изфабрикуваха, много други неща, които се говориха. Ако е твоя телефон, защото може да го изключиш. За мен... Твоя телефон ли? Не, го изключихме се. Мисля, че. За мен беше цялото обществено мнение на България заблудено по този случай. Цялото обществено мнение. Заявява се го винаги. Коя е тази сила, която успя да постигне това? Това се иска доста... Запазвам си... Не искаш да кажеш? За себе си някои неща. А ти подозираш ли коя е тази сила, която потули нещата в България? Ботьо Ботев държи в своя музик много тайни, разбираш ли? Много тайни. Ти смяташ, че той е най-отгоре на тази конспирация? Има отношение, разбираш, защото те толкова с такъв хъс опитаха да набедят невиновни хора. Просто имах за тези години много мислех, разбираш ли? И ми идваше мисъл и много така разговарях и дори като на свободата така с кичател казвам, слушай, те майче крият, казвам на Алексей, казвам, майче крият някакъв убийц, бе. Не крият, бе, гледай, те сложиха всичкото, което можех. Разбираш, той опробваха да направят всичко. Дори на Ленев нямаха срам да... Ти виждал снимките на ръцете? Той беше Ленев тук. Ти виждал ли снимките на ръцете, които бяха на него направени, раздробени? Те дори нямаха срам. Какъв срам? Тази мистерия Русов някой ден ще бъде ли разкрита според теб? Разбираш ли, аз вече казах на предаването. Според тебе ще бъде ли разкрита тази мистерия? Могат да разкрият кой бил Кенеди и същото. Разбираш ли, той е голям човек, Луканов. Аз съм казвал винаги, че истината ще излезе наяве. Тя няма да бъде погребена. Колкото и време да минава. Сега обаче с тази книга се хвърлят още 2-3 лопати пръст върху истината. Така, че... Никакви лопати не могат да хвърлят от негова страна. Благодаря ви. Повече няма въпроси. Благодаря. Добре. Време за спомени. 1990 година. Луканов. Елена Найденова, София. На 1 май 86-та вие бяхте на мавзолея. Какво обядвахте вие и вашето семейство след съобщението за Чернобилската авария? Аз трябва да ви кажа, че не знаех, както и другите български граждани, за това, че България е подложена на радиоактивно облъчване. Не си спомня точно какво обядвах, но ние се снабдяваме от магазините, моето семейство и тогава се снабдяваше. И, наверно, съм ял нещо заразено. Марули поне ядох, това помня много добре. Те бяха тогава особено сочни, беше година на марулите, така че помня, че им се радвахме много. Вие правите впечатление на човек, който се опитва да страни от привилегиите на висшата партийна номенклатура. Или поне сте казвали това? Не само съм го казвал, правил съм го с него. Това не ви ли е превръщало в една мишена? И ако не, защо? Да. Дразнише доста хора, но аз смятах това за правилно като линия на лично поведение. Разбира се, не мога да твърда, че съм бил извън сферата на тия привилегии. Това било лицемерие от моя страна. Но доколкото беше възможно, се стараех да не ги използвам в същия обем, както някой друг. Дразнише, казвате. Аз съм чувал, че отношението на Живков... Например, аз винаги съм карал личната си кола и миналите години, това се знае добре, и това постоянно предизвикаше въпроси към мен, защо демагогстваш, защо го правиш, защо не си ползваш служебната кола, ще вземеш да направиш някоя белява в неделя и т.н. Но това е само пример, не е единствено.
Да продължа. Дразнеше е това поведение. Аз съм чувал, че Живков е изпитвал особено неприязно отношение към вас. Сигурен ли ви е източникът? Мисля, че е сигурен. Но защо оцеляхте все пак? И как оцеляхте? Ами, и аз се чуда. Може би е въпрос само на време. Смятам, че много малко време оставаше за да бъде предприето нещо конкретно и срещу мен. Това просто не достигна на Живков. Той действително последните години особено проявяваше някаква нетърпимост към мен. Зад гърба ми говореше неща критични. Обвиняваше ме в това, че съм човек недостатъчно лоялен. Лоялен за него означаваше безусловна преданост. Аз, разбира се, не бях безусловно предан на Живков. Никога и особено последните години, когато си позволявах нещо не много често срещано да отстоявам различни гледища в Политбюро и не само аз. Но между прочим искам да кажа, господин Карукян, че аз не съм единственият, към който той е изпитвал неприязан. Това са хората, които бяха изведени от Политбюро, известни са тяхните имена. Лилов, Станко Тодоров, Чудомир Александров, той не обичаше Младенов, не обичаше Джуров, Станишев и някои други хора. Тоест той имаше една доста точна оценка за това кой безусловно поддържа него лично и неговата линия в Политбюро, а кой има резерви. И от това се определяше и неговото отношение към хората. Вие четахте ли записките на един от неговите съветници, Чакъров? Да, часом. Там се поставя под въпрос характера на извършеното на 10 ноември. Как да се отнасяте към подобно? Това е много интересна тема, ако ми позволите малко повече да се спрем на нея, действително. Защото 10 ноември е и ще бъде важна дата в българската политическа история. Напоследък се появиха доста коментари, в които има 3 преобладаващи момента, не точно, а меко казано. Единият е, че на 10 ноември всъщност нищо не е станало. Че това е дата, чието значение ще избледнее много бързо. Аз мисля, че самият народ даде много точен отговор със своята реакция на 10 ноември. Той почувства и показа, че в живота на България е станало нещо преломно и необратимо. И целият ход на събитията след 10 ноември потвърждава правилността на интуитивната реакция на народа. Втората теза е, че това е едва ли не доброволен отказ от властта, направен на чаша кафе. Появи се и такава публикация тези дни. Аз мисля, че тя е особено неточна, пак меко казано неточна, защото е добре известно, че въпросът за отставката на Живков беше поставен неколкократно в тези седмици и дни. Първо от Младенов в неговото писмо от 24-ти, след това на една изключително важна, според мен, среща на 8 ноември, в която са участвали Джуров, Йотов и Станишев. Тя е описана от Йотов и Станишев в едно интервю, според мен точно. Там те поставят този въпрос и там Живков за първи път се съгласява по принцип с идеята, че може би трябва да се изтегли, но говори за отсрочка, за следващ пленум. А на 9-ти този въпрос се поставя отново от Георги Атанасов, първо, в един решителен разговор, и след това за втори път от Джуров, Йотов и Станишев, половин час преди да започне заседанието на Политбюро. На самото Политбюро тази идея среща толкова сериозна подкрепа, че вече не е възможно да се даде заден ход. Но искам да подчертая и още нещо, също много важно, че оставката на Живков в този момент се отнася само за поста генерален секретар. Той не подава оставка от поста председател на Държавния съвет. И това не е случайно също. Тъй, че не става дума за доброволно оттегляне, но веднага искам да кажа, че и третата теза, която се развива за преврат, е също неверна. Преврат не е имало.
това беше една промяна, която стана в рамките на устава, що се отнася до партийната промяна, и в рамките на Конституцията, що се отнася до избора на нов председател на Държавния съвет на Народна република България. Имаше ли опасност? Имаше ли риск от сътресение, това число от силов сблъсък? Според мен да. Всеки ще каже по този въпрос своята версия, но според мен съществуваше такава опасност. Защо не се получи? По 3 причини, по мое мнение. Първо, защото международната обстановка беше крайно неблагоприятна и никой не би подкрепил такова нещо. Събитията в ГДР бяха съвсем пресни и те бяха показателни. Второ, защото беше ясно настроението в страната и в самата партия. Явно беше, че Живков не може вече да разчита на подкрепа, даже в Централния комитет. И трето, според мен, решителната позиция на тези, които поставиха въпроса за оставката. И тук искам специално да подчертая позицията на генерал Джуров. Защото в този момент той изигра ролята на гарант на конституционния ред в страната. Благодарение на него, според мен, не можа да бъде направен опит за силово решаване на един политически проблем и той беше решен по политически път. Това е моята версия за тези събития. Ако вие не желаете да съставите еднопартийно правителство, какъв ще бъде тогава изхода от кризата? Кой трябва да се ангажира с отговорността за тази криза? Нас ни упрекват в това, че бягаме от отговорност или по-скоро, че искаме опозицията да сподели с нас отговорността за непопулярните мерки, които неизбежно ще трябва да се вземат. Аз мисля, че не става дума нито за бягство от отговорност, нито за споделяне на отговорност, а става дума за отговорност пред България. Обща отговорност пред България. И поначало, сега в един етап, когато се говори за криза и действително имаме криза, изборите за президент буксуват, не е ясно какво правителство ще имаме, загубихме много време след изборите, в парламента се създава много често една напрегната, не парламентарна, бих казал, обстановка. Извън парламента се множат формите на натиск, понякога ултимативен натиск върху парламента. Тоест, ние сме изправени пред една много сериозна, много трудна ситуация. Мисля, че в тази ситуация не трябва просто да говорим за избор на една или друга личност, за разпределение на постове, за разпределение на отговорности между трите елемента основни на властта, парламент, президентство, правителство, а трябва да говорим и не трябва просто да говорим за компромис като изход от ситуацията, а трябва да говорим за исторически компромис. За такъв компромис, който ще позволи да сплотиме нацията за решаване на нейните основни проблеми днес. Това е преди всичко поляризация. Ако ние вървим по този път, по който сме тръгнали, доста ускорено, аз имам сериозни опасения за гражданския мир у нас. И това, което генерал Семерджиев каза пред Народното събрание за натрупания динамит в нашето общество, го намирам за справедливо. Катастройка, чухте ли това понятие? От вас го чувам за първи. И аз го чух и прочетах вчера по-скоро. Катастрофа. Хибрид от катастрофа и перестройка. Дано ние избегнем подобно. Очаквайте след рекламите съд за Джамбаски, съд за Хелзинкския комитет.